виждам колеги, които продават през 2, през 3%. Само и само да са на пазара. Аз не виждам абсолютно никаква логика в това. Това на Запад го няма. Има кампании временни, примерно 10 дена, еди кой си продукт. Много хора, много търговци не разбират принципа на търговията. Това, че прави търговия, не значи, че е търговец. Мгм. Търговец, между човек, който извършва услуга и търговец, това е като мъж и жена, толкова разлика има. Търговията е съвсем различна на наука. Там има ценообразуване, както ние говориме. Има транспортни такси, има складови такси, има, нали, освен ако не продаваш софтуер, нали, или събития, нали, или обучение. Това е съвсем Да, друго. говорим, ако продаваш Говориме, ако физически продаваш продукти, физически които продукти. могат да се пипнат. Примерно ще ви дам примерно марката Bosch. Марката Bosch се продава през 2%, 3%. Продавате я само за да имат нещо и този продукт вече не работи на пазара. Те го имат, никой не иска да го продава, защото няма печалба. Примерно ние в нашия магазин имаме 15-18% разход по поддръжка на найми, на персонал и на всичко. Ние ако продаваме през 3, 5, 10%, ние сме на загуба.